момента. Искам да се пазите там на ключовите ръчки, защото това се случва да се пазите градите. Хора отстъпиш на лапа, която трябва да се бъде да се случва. Искам да ме слушате и да не се видите тук на някакъв тези. Избраха ли си? Ей, ще трябва да бъде да помогна. Чест е една добра игра и едно добро съдийство с култура. Да. Здравейте го при мен. Лина, как е помогли? Белина? Лина? Здравейте си, Павло. Ники! Печелиш, коя помогли? Добре, Белина, да, що? Айде, отете. Айде! Напред! Напред! Нико! Напред, Жоро! 4! Давай към Жоро директно. Генче с едно към Жоро. Давай към Жоро. Нико, излез, бе! Отвори, Жоре! Харе, Марти! Хайде, давай, Жоро! Давай, Жоро! Давай, напред, смел! Напред, ти казвам! Браво, пас! Супер! Събирай навътре са, събирай навътре! Дай, Марти! Мите, отстъпай! Браво, Митаче, страшен си! Това не подава никой! Пас, Мите! Никола, близко до него, Никола! Дай, Никола, дай, Никола! Жорка, тук го гледа, така! Хайде, теки са, човек! Дай, Мите! Дай, Мите! Браво, Мишо! Браво, Мишо! Браво, Мишо! Браво, Мишо! Давай, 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 Генчев! Айде, айде, бе! Давай, стъпи! Браво, Генчев! Жорка, отзад, Жорка! Мите! Дар, дар, дар! Браво, бе! Нико! Корнер има, айде, гледай! Айде, всеки в хората си! Хайде, Мартине! Тук, Жора, тук е дясно! Събирай, Мите! Само стъпваш, Мите! Така, Жора, стъпи! Така! Мите, лаво, Жоро! Излез, Ники! Дай, Митачи, ще вземеш! Жорка, дай гърба! Мите, с него, така! Наша! Наша, Митко! Генчев! Тимба! Ники, дълга напред. Дай, Генчев, назад, Димка. Димка, центъра. Браво. Опа, опа, още Генчев. Е! Дай, дари! Дай, дари! Дай, дари! Дай, дари! Дай, дари! Дай, браво, Жорко! Марти, дай, Марти! Хайде, Ник, Жоро, Жоро, не скочи го! Браво, Жорка! Дай, Ник, да упаме! Хайде, Марко, не след! Ето, спокойно, Ник, Жоро! Добре! Димитре, движи се малко повече! Дай, Ник, дай, Ник! Браво, Елия! Дай, Божи, Елия! Спокойно! Можеш, Ник, Ников! Ник, Ников, можеш! Мартине, искай!
Никола, как там? Още генче. Оп! Хайде, Мартин. Мартин, готов. Тимба, отвори, бе! Браво, ето го, Жорба, отвори, бе! Браво! Опитава се, видиш, то видиш, то видиш. Хайде, Ники, командвай, Ники. Горе, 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 стиви. Така, спокойно, спокойно, бе! Браво, генче. Дай, Мартине! Дай, Мартине! Кори се, направи ми я спорна, добре! Дай, Марто! Браво! Жоро, отварай! То, Митя, бе, гарамнал я. Нико, стъпи, Нико! Браво, Жоре! Ай! Генче, пъти! Жоре, отстъпай! Без фал, без фал! Пъти, я! Браво! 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 Още! Ей, Митко, дай се! Дай се! Пушай я! Дай се! Дай се! Шут, бе! Браво, бе! Валя, отпразна вратата, не мога вкараш го. Дай, Мартине! Добре, Йоро, изпълняваш, не го гледай! Ей, забранено нещо, момченце! Събери, Мите! Събери към Ники! Его, Ники, Никол! Аре, всеки ден ще го спири като тъчко. Дими, айде, Дими! Мартине! Мартине, ще вземеш! Димбата излиза, Мартине, навътре! Така! Така! Не! Браво, Мите! Дай! То нема подай никога една топка. Успа. Ео, да се бе тоя пин да се пускаш в него. Дай. Хайде. Хайде бързо бе, дай моя бе. Центъра, кой ще ми хване? Така, айде размърдай се в краката! Мартина е влез! Жоро в краката му хвърли, Димба изка... Браво, Димба! Браво, Димба! Айде, биеш, биеш! Его, Ники, Никол! Никол, кой е тази топ? Браво, Ники, добре! Мите!
Малко по лъпнете въздух малко, не бързо. Починете малко. Генче, паре като ране самолет ми обикаляш. Димба в краката, Генче. Дишайте, дишайте, айде. Айде, Жорис! Излез! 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 Дай, Генче! Ники напред! Ники напред! Никола! Не ми ги прибирай тука! Стай, Дарка! Стай, Дарка! Стай, далечния! Ники, Ники, остави го на митака, митак, кърпо! Браво, Никола! Браво, Тарен! Хайде! Какво те си готов, Мартине? Мартине, биеш! Хай, Жора! Браво, Мартине! Вратар! Не, така, бе! Спокойно! Спокойно, бе! Роби! Давай! Хайде, Мартине! Хайде, Мартине! Бегай, Димба, там! Генчев ще дойде! Бегай, Димба, там! Генчев ще дойде! Бегай! Браво! Добре, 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 дай! Дай! Димба към вратата! Обърни, ама Мартин отвори! Айде до Мартин! Кога? Мартин си отваря, Марти, това ти е движението, добре! Дясно, дясно! Давай, Жоре, давай до него, Жоро! Дай, Мартине, до красне! Сам си! Жоро, не да се изпърлиш! Бегай, Димба, от тук, Генчев ще дойде! Бегай, Димба, далече! Хайде, Димба, те сам! Краката на Мартина, хайде! Денис, така по-спокойно гледаш топката на човек да е. Да не е между двама. Да го не затрудняваш като се подава. Айде, стари, бе! Вратар, може да хванеш! Браво, спокойно! Айде, Роби, там! Дай, дай ли! Бяло! Хай, бе, Димитра, иска и топката, бе! Къде се криеш? Какъв то удар, бе? Какъв е то удар, бе? Премо е за уги! Махни от там, бе! Браво, Кава! Не, те лъче! Окей, гърба! Там, Мишо! Хайде, дари, бе! Димба, от нашата страна за три! Димба, от нашата страна за три! Само му стой! Само стой! Втори път скачеш, така не мога отцели. Втори път не мога отцели, братът. Димба! Димба! Трябва да ти стоеш, ето го! Ето го да го виждаш и
задееш топката. Разбрали ме? Айде, давай! Че, бата, тази, тази. Айде, Жоро, не го изпускай! Димба! Това път. Опа, се пазва тук. Менче, вътре, Димба, ела при мене! Опа, се пазва тук. Димба, ела насам! Жоро, стой, Жоро! Жоро, стой! Давай, Жоре! Жоре, давай кръпър! Жоре, давай кръпър! Жоро, напред, излезе! Давай, давай, дай Мартина, айде! Айде, стъпи ми, бе! Браво, Димба, дай Марто! Дай Марто, бутай! Спокойно! Може на митатка и да тръгне напред, дайде! Отваряй ти, Бакенче, пускай! На митатка, бе! Дай му пак. Наляво. Наляво. Още ми те. Малка, далече стоиш там. Валяо! Денис, съзяш го. Назад! Назад! Хващай центъра! Никола, изпостал си го, Никола! Браво! Коле! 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 Пепи! Ели, защо? Защо? Да, ева на тука, бе, Никола! Ева на тука, бе, Никола! Ще му я дава, ще му я дава! Казах ти нещо! А, така! Генчев! Айде, първа! Първа си! Още! Абе обратно се обърни, бе, какво се газуриш към топката, бе? А така. Браво, да. Навънка, айде смело. Е, разплакаш ти тази топка. То на празна врата не мовка. Браво, Пепи, гони, бе! Ти си, Димитре! Айде, дай! Дай ти ба! Дай ти! Яне, ти ба! Помагай ти, Яне! Давай, давай, стиян! Айде, да! Айде, да, ма! Дай на върха на атаката, да!
Жоро, гърба, Жоро! Жоро! Излиза Генчев! Дай, Генчев! Браво! Дай, дай, Генчев! Дай! Браво, дай! Дай, Дима! Базия! Жоре, Жоре, искаме! На него тоз, нека! Не се изпървай! Тури тяло! Тури тяло! Чист, чист! Дай, дай, дай! Жорка така! На него место, Жоро! Хайде, Димба! Така, ляво, Генчев, трябва да излезне! Митя, отстъпвай! Е, то само фалове прави, само рита! Мито! 150 път ти казвам, то опасно ме интересува, не трябва да минава! Дана Никола и отвори, бе! Дана Никола и отвори, бе! Дал си! Дай, Жоро! Дай, Жоро! Дай, Тури цял! Дай, ако трябва и фал! Дай, Ники, стъпи! Къде е забит там? Поле имаш напреди! Отварай! Запази я! Лиза, Генчев! Играй! Играй, Димка! Пази я! Не я губи! Там спигай, теги назад, Гога! Назад, назад, Гога!